гостите ми са изключително талантливи, забавни, готини. С тях можем да си говорим за всичко, но днес има специален повод, по който ни идват на гости. Камево Даничаров и Тончо Токмакчиев. Добре ми дошли. Добре, Заварова. Много се радвам да те видя. И аз се радвам много, Тончо. Красиви. От кога не си идвал? Добри. Боже. Да, боже, да, какви думи казахте, докато на няма. Разбрах, че си говорили още по-хубаво, когато пък бяхме в гримьорната. А, не, тогава нямаше как да чуете и казахме лошите неща. След това, понеже знаем, че виждате, да, чувате, кафенце, почваме. Днес къде съм пил кафе цял ден? Кафенце за теб, чай за... Ти си искал чай, нали така? Корабийки, ял ли си, че съм приготвила много хубави? Давай, месят цяла сутрин. Много добре ми стана. Аз съзнам, бе, ти си по месенето. Месия с... Аз още самото начало разбрах, Гала ще ме направи, ще ме намеси кораби. Да ви е коледно, аз сериозно, ти си мислиш, че ще кум, гледай. Много са готини, супер. Знаеш колко са готини. Да. И така, докато си хапваме и си пиваме. Благодаря много. Хайде сега ще кажеш, че с пълно уста не можеш да говориш. Ми разказвайте за този концерт, който предстои, който ще зарадва много хора преди. Той е само след... Да, на 20 в петък в зала номер 1. Ами репетираме усилено с колегите и с Лъчезар Аврамов, режисьора, с Дими Стоянович, сценариста на цялото това шоу, и най-вече с Стефан Димитров, композитора на тези невероятни песни. Идеята е била негова, разбрах. Да, да, негова. Идеята е негова. Тя се роди след честването в НДК на милениума, 70-годишната, на неговите песни. И след това направи едно скромно партия, на което той каза, бе, всъщност една част от моите песни не са изпяти. Така при него се зароди тази идея. Всъщност идеята Спомен НЛО дойде точно през призмата на песните на Стефан Димитров. Тъй като голяма част от тези песни, които са свързани с особения поглед към живота, хумора, ако мога да кажа така, лек жанр, нали? Макар че те са много сериозни песни, те са изпяти от актьорите, които са били в НЛО. Велики наши колеги, да. Страхотни артисти, една легендарна банда НЛО, и за нас с Тончо е чест да сме част от този проект. Кои ще се качите на сцената? Ами Жоро Мамалев, Антон Радичев, Катето Евро. А пък са емблематични фигури от групата. Да, да, аз и Камен, и две прекрасни млади колежки. Ева Данаилова и... Айде... Веса, така, да изключих в момента, знаеш, я с... Но репетициите върват добре и смятам, че това ще е един, как да кажа, през 2019-та прочит на тези песни. Това ще ти кажа, текстовете, окей, и до днес, за съжаление, са си такива, че... Това си говорихме с Стефан Димитров, да. Сега. Живко Колев и Недялко Йорданов са написали убийствени текстове. И се оказва, че някои от тях са като сега писам. Актуални за днешния ден, което пък не говори много добре за нас като общество, защото нещо да... Обаче, като казваш нов прочит, аранжименти различни ли ще има? Какво има, ще е различно? Да, аранжиментите са различни и има неща, които са написани от прекрасни материали, които са написани от Дими Стоянович, страхотни неща. За сега, за днешния ден. За сегашна, сега, които са пак вкарани в устата на ситуация, т.е. са пресъздадени в ситуации, където са близки до тези, които са героите на НЛО. Нали, аз в самото начало, като бях някой от твоите редактори, ми се обажда, казва, разкажи спомен, кажи нещо за НЛО. Аз казвам, ви се, никога, по никакъв повод, аз не съм участвал в това предаване, както и Камен. Ние бяхме, ако мога да кажа така, една творческа конкуренция, но винаги с Катето, с Жоро, с Антон Радичев, Бог да го прости, с Велко. Вие сте колеги, сте изпътували много пъти по други неща заедно, така че... И сме работили по различни поводи, с Чочо. Да. Сме работили по различни поводи, в театъра, снимали сме в кино. Въобще, неща, които, нали, те са едни прекрасни, прекрасни колеги, за които мога да кажа само хубави неща. Освен песни, ще има ли скетчове? Именно, именно. Да, аз казах, тези скетчове са на Дими. Каза, че Дими написа на база на съществуващите образи и на ситуационните комедийни моменти, в които са
използвали нашите колеги през времето. Нови текстове за сега. Надим Стоянович. Добре, чудесно. Сега на 20-ти казваме и идете. Добре, да след това. Аз съм сигурна, че липсват ни като че ли такива неща, които хем ни подсказват неща от миналото, към които имаме носталгия. Аз толкова неща помня от НЛО, които си обичам и си харесвам. И ще ми е приятно да ги видя, да си ги припомня. Той е такъв световен процес. Да. Няма ли... само това ли ще е концерта в НДК? Ами това е, да. За сега, да. Друг концерт няма, това е концерт. Да, ама няма да бъде заснето това нещо. Просто това ще бъде уникален концерт, така че... Наистина, като един истински трибют, както правим на любимите си изпълнители, в тяхна чест изпяване на песните по нов начин, такова нещо решихме да направим и ние. А тези песни, те са живи, те са истински, тъй като музиката е много-много хубава на Стефан Димитров. А една музика, тя, каквото и да кажем, нали, аз, понеже съм актьор-изпълнител, съм на песни и на... И на текстове. Актьора, нашата професия е така най-мимолетна, за съжаление, но музиката остава, тя се интерпретира и след време ще продължава да се интерпретира. Да. Както... И затова ника тук в този проект, въобще в този концерт, има един поклон към колегите, които ги няма, към Чочо и към Велко, които толкова млади напуснаха от този свят, но някакси пълнотата на живота е това, когато имаш и радост и неща, които ти липсват. Аз за това те питам и ви питам, ще има ли нещо още след това, защото те неща си мисля, че трябва и да си ги припомняме и да се усмихваме с тях и да си спомняме с хубаво. Знае ли човек? Дай да видим как ще мине в НДК, пък ще ви се разсърдат във Варна, че не са ви видели, ще ви се разсърдат в Пловдив, в Русе и къде ли още. Не, но така, да не... Живот и здраве. Не, това, което ние сме заложили и това, което сме си говорили, действително това да бъде един такъв уникален концерт, който в един момент дори да така, той събира и цялото творчество на Стефан Димитров, ако мога да кажа, от тази... не цялото, но по-голямата част от стиловете, от които той работи. Един е, нали, след втори, това е втория концерт тази година. Да, сега ние сме избрали няколко песнички тук, които ще пусна на това готино устройство. Към тях сме прикрепили и едни историйки. Сега. Така. Сега ще видим коя песен ще пуснат колегите. А очаквам да разкажете да си дядо Коледа е къртовски труд. Гледай сега, малко трудно става. Това е... Каква марка е? Не питай сега каква марка е, пускам сега. Панасоник. Айде сега. Това ще ни е фона да си дядо Коледа е къртовски труд. Това мисля, че ви от студентските години история. О, да. Като всички студенти, които... като нас с Тончо завършват кукления факултет, актьорско майсторство за куклен театър. Една изключителна специалност, която и на мен, и на Тончо, и на много наши колеги ни е дало възможност да се развиваме, да експериментираме в много посоки. Сме правили коледни... Новогодишни. Нямаш коледни, бе. Кой коледни? Да, новогодишни. Да, прав си. С дядо Мраз. Тук не трябваше да си дядо Мраз. Чакай малко, че... Да. Тук трябваше да си дядо Мраз. Къде ли се разпределиш ти? Дядо Мразовци, които в училища, в детски градини, изобщо... София и района, Перник. Ама знаеш, само да вмъкна, Криси ни разказва миналата седмица, че в нейната детска градина идвал Стефан Данаилов като в студентските си години, като дядо Мраз. Да, това е традиция. Така че явно студентите ходят. Камеш продължи, но да кажа, това всяка година, по нова година, се правиха от куклените класове, се правиха такива групи, които ходеха да играят куклените по детски градини, по такива празненства, където предприятие връчва на децата си подаръци. Да. Страшно. По 4-5 дни се качахме на един микробус сутринта рано, назимаха.
До вечерта по 7-8 такива раздаване на подаръци. Да, и Тончо, Тончо обикновено беше дядо Мраз. А Камен играеше джудже, което да, да, много странно защо аз с 1,86 нали съм джудже, но съм джудженци, така да така помага на дядо Коледа, а на, на дядо Коледа, на дядо Мраз. Дядо Мраз, а на Тончо като дядо Мраз адски бързо му описва. Той има... Той като играе, обича да си играе, да дава всичко от себе си, обаче след това изключва. Когато имаме представление, но тук, когато си от детска градина в детска градина, изключването не може. Особено когато трябва да се направят снимки. Представате ли се 100 дечица да дойдат да седнат на... на колената на дядо Мраз и с онези големите светкавици от едно време. Идваха разни маняци, фотоманяци, които слагаха по 2 светкавици. Ти си като все едно си ходил да заваряваш. Нали? Очите ти се подуваха. И това беше страшно. Аз правих по 300, по 400 снимки с някакви дечица, които носиха, давах им един подарък. Към казах, Пенчо, Пенчо, натя на тебе. Това кой? И в един такъв момент, когато Тончо изключва, започва да вече до тука му е дошло и айде бе, дечице, айде тука бе. И почва, казва, ето, за Иванчо, Иванчо, камионче, Мими, кукличка. И вади една кутия и вика, да дойде джипка. Джипка! Къде е джипка? И аз викам, каква джипка, бе? И отивам... А те не са написали на детето името. И аз чете, казвам, джипка! Джипка! Да. Къде е джипка? Викам, това е подарък. И аз викам, дядо Мраз, няма джипка. И той, с джипка за Гошко. Даре, Гошко, а тук си вземе джипката. И оттам до края няма раздаване повече на подарък. Джипка. Смях. Ама не след това. Джипка! Това остана и тъй като след като завършихме ние в... След като завършихме Витис, ние отидахме в Бургас. Където историята продължи с пълна сила. Аз отново бях вече в Кукления театър Бургас. Аз отново бях дядо Мраз. А Камен отново беше джудже. Никакво развитие. Клей сега малко запецва, ама то си е нормално да стае техника. Аматорки, сега да... Ох, това да. Да опозориш куклите на дъщерята на Марта Вачкова. Горкото раде бих казала с такива приятели на майка й. Охо, но ядим, пускам това сега. Кафе, е. Айде. Ако сказа не иде Лука и помага Тончо Лука. Тончо Лука е това. Така. Куклите на Радето. Поехте с куклите на Радето. Мръсници. Това е една друга история. Друго любимо нещо на Тончо. Пак ли аз съм винаги? Ти. Друго любимо нещо на Тончо е да... Аз съм много креативен. Да, да. Така ли ще му викаме на упозоряването? С малки куклички или когато репетираме в свободното време да измисля мръсни текстове и мръсни движения на кукличките. Значи всяка кукла, която е хваната... Значи всяка една кукла, която може да прави специфични движения, тя има повече възможности. Да. Така. Ти като, да, трябва да обиграеш. Да... Но не, всъщност, да. Това не е само от... Това не е само... Аз не съм го измислил. Това във Витис, всеки студент тогава във Витис, като бяхме, който е кукли, това беше първата работа. Да им те кукли аджиба, могат ли да правят това и това. Нали, едната, другата, какво, що и така. Да правят онези важни движения. Това е хубаво, да. Тук има една круша и една костенурка, можем да ги раздвижим. Може, да, или две чашки са ми. Да, да. Но е... Или двете тук чашки. Но е... Но е... такъв момент, че... Нали, много е през деня. Трябва, това е за точка, червена точка. За червена точка. Сега сме на кафе. Няма. Добре, разбирам. Същото нещо, това, което ти спомена, се случваше с... клетите куклички на Радето, на дъщерята на Мартина. Първото... Което е родена на една дата с Камен. Да, на 13 май. Да. И всяка играчка, всяка кукличка беше правена, беше карана от Тончо да прави най-различни такива движения, нали, като крушата. О, какво стой? Кой има ли тук нещо за... И да. Я, костенурчица! Тук има костенурчица. Между другото, една скоба да отваря камера. Виждали сте круша, която костенурка... И такива разни, е такива глупости. Горките... Камен беше по-добър в това. Той в Витис беше по...
По кукли имаш и 6, аз имах 5. Молите се, да. Добре, не сте увредили съвсем радиото, защото вече учи плакат, така че... Слава на Бога, радиото е увредена, нито дъщеря ми да е жива и здрава, още децата пораснаха, всичко е много добре. Въпреки, да, вашето усилие и са толкова готини, не, това всичкото е, това се е случвало, това се е случвало в отсъствието на радиото. Разбирам, да. Само кукличките са го отнасяли. Сега гледайте. Специалният поздрав на Тончо Камен и Мамалев след 41 000 км във въздух. Чакай да се... Сещам се! То е, доколкото знам, туалетен поздрав. Това е свързано с нашето турне. Подходящо за тази история с пътуване във въздуха. Да. Вената си лада... Когато отидахме в Ванкувър, в този легендарен град, който е преплетен в текста на песента, и там хората на тази песен специално, като станаха в Ванкувър, казаха, че това е техния химн. Да. И се сбъдва мечта. И се сбъдва мечта тази песен да бъде изпята на живо в Ванкувър. В една много прекрасна зала. Страхотна, там има страхотна общност българска. Те бяха дошли от доста много далеч, от различни места от Канада и от Щатите. В един много, една много хубава зала, около 500 души, страхотно беше изживяването. И те на тая песен просто истеризираха. Но за това полет, сега скоро четах, че Камен е, аз е на Бати Гоши, кажа на Жоро Мамалев, че започват един много дълги полети. Австралия сега ще се лети по 20 часа. Мисля, че трябва да отидем. А ние трябва да се кандидатираме. Ние наистина прелетяхме 41 000 км за тези 20 дни. Само ще ви кажа, за два дена един полет. Сутринта излитаме от Сан-Франциско, прикачваме полета до Лос-Анджелес. От Лос-Анджелес отиваме в Бостън. Играем представлението и на другия ден се връщаме в Вегас, който е на 2 часа от... От там, откъдето сме тръгнали. А преди това ние сме тръгнали от Денвър, отишли се до Сан-Хосе, пак сме се върнали и така, не? Да, там много километри се насъбраха и поздрава, който се превърна като шега, беше ето този звук. Туалетните. Защо? Защото се оказва, че на повечето полети, взети в последния момент, ние сядаме на последната седалка до... Туалетните. Да. И се опитваме да дремем, защото това беше идеята да спим докато летим. Ама после се оказа, че без този шум пък не може да спим. Да. И се оказа, че на всяка четвърта минута се чува този звук. И това не стана шегата поздрава. Вместо добро утро си казахме... Чакай, че тук сетих за една история, която не сме планирали да ни я разкажете, но пък Влади ми подсказа за нея Вергала преди малко. Тук в песента се пееше «Дай е Канада, ще продам червената си лада». Историята с на майка ти лада, така му. Ладата, сещам се. Ладата е комби и не е червена, е светло-синя. Да, и беше купена, когато бяхме студенти. Да. 1988. И с тази ладичка бяха първите ни турнета, когато обикаляхме с Попето и с Влади. Но на едно турне, в концерт в Силистра, Влади Въргалчето и Попето... Казаха, може ли да вземе колата тук да отидем да видим едни хора, едни девойки? Какво? Викам, добре, окей. И взеха и изчезнаха. И много, много, много така рано сутринта или през нощта ли било, Влади дойде и казах, каце, ела да видиш какво направихме с колата. Аз мисля, че се базикат с мене и ставам, отивам. Вика, погледни през прозореца. Гледам и нищо и няма. Тя е паркирана пред партерния етаж, където сме ние. И той вика, нищо няма. И там той имаше един негов приятел. Вика, бе, ходи, вика, обърни от другата страна да видиш какво има. И той наистина отива, завърта е от... А те се е паркирали от здравата страна. Обърнали се на една страна, влачили са се доста време с нея. Изтърка на цялата лява страна, но ми я показват от дясната. Аз им тегля една майна, викам, базикате с мен. Не, чакай, обръщат обратно и мен ми става лош. Те са летяли метри през едно деренце на една страна.
как казна майка ти, защото тогава Лада още всичко. Страшно. Това е... Ние оттам се хващаме да оправяме. То трябва преден калник, предна дясна врата, предна лява врата и заден десен калник. Тоест цялата... Стопове, мопове, всичко. Стопове, чудеси. Ами, оправихме я, боядисахме я и аз се направих, че нищо няма. Но понеже светло-синята боя беше различна, малко по-друг нюанс, майка ми каза, абе, какво се случва с дясната страна на колата? Така. Тебе във вестника писа. А, във вестника писа. Разбира се. То писа във вестника. А вие оправяте да не се разбере? Да, ние оправихме всичко, как и колата. Да, много е добро. Да, точно така беше важно. А добре, защо пише във вестника, че сте катастрофирали със светло синя лава? Ти глупости пишат те. Да. И така. Последната история и парче, което ще пусна сега, ще видим, но историята е за някаква... Ей, за пецна. Еми, дай бе. Добре, добре, добре. Накрая, чакай сега, пускам и ще ви кажа каква е историята. Е, колеги. Чакай, има още едно гнездо. Дай в другото гнездо. Да. Гледай сега. Това е техника, бе. Техника, няма, гледай. Адвокате! Адвокате! Бързо ме измъквай, брат! Ей! Те парчета наистина. На 20 може да ги чуете всичките и нови аранжименти, да видите готините актьори на сцената, така че идете. Моля публиката да се евакуира. Това е някаква история от Банско, това мисля, е от Банско. Че... То беше да. Тази година. Тази година, да. В Банско... Какво направихте? Представление в читалището и... Много добре върви. Изведнъж те така почна да е някакъв да. Дим. И започва така по подобен начин да излиза дима, пък Георги Мамалев е на сцената. Но се брайте, че нищо няма не, или не. Не, не, не. Ние с камера чуваме нещо. Да, някакъв. Страхотен удар. Тум! И той какво казва, какво вика, без сигурно става течение, се блъсна нещо. Да. Викаш добре. След малко пак. Тум! Такъв като нали, страхотен удар и излиза пушек. И... И както върви монолога на Георги Мамалев, на бате Гошо, той говори, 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 събира се и казва, а сега, скъпи зрители, по всяка вероятност става нещо. И залата. Вика, трябва да напуснете трябва залата. Да напуснете залата. Мисля, че правим смешки. Да, нещо, да. Ти мисля, че ние пускаме дим, обаче дима започва да става много гаден, такъв миризлив. Оказва се, че гърми един кондензатор, който е от 30 години, откакто е направено читалището. И публиката беше евакуирана. В интересността, без никаква паника, дойдоха две пожарни, което трябва да го кажем, да бъдем коректни, както се казва. Много бързо, много бързо реагираха. Първата минута бяха и така, там. Момчетата, после... полицията от Банско също. Можете ли да продължите после? Не, не, после хората се върнаха и не се продължиха. Най-интересното да. Беше, че в един момент, нали, когато излезе и пожарникара на сцената, тогава, да, и когато наистина Георги Мамалев за трети път каза, скъпи зрители, това не е шега, наистина. Молим ви да напуснете, понеже има някакъв инцидент. Дойдоха момчета от пожарната, за стотни от секундата се качиха браво, горе. Бе. С едни големи такива, как се казва, пожарогасители. Да. Само правя... Остана дима с прах. Проветри се, дойде полицията, огледаха. Линейка дойде, бе всичко. Всичко беше на секундата и тогава видях и си казах, ние не ги забелязваме тези хора. Обикновено се вадим някакви лоши новини или някакви тежки инциденти, но пожарната, полицията и бърза помощ в този ден в Банско бяха просто... На секундата, да. На секундата, да. Перфектно. Факт. Адски готини супер. Хора, едни млади момчета, които огледаха, казаха, да, господа, може да продължите, разрешаваме. Браво. Поздравяваме ги наистина. Да. Сега ставате, паднали сте ми, ще играем игра. Добре. Това е. Вие като актьори с толкова опит си мисля, че ще смачкате какво? Почти нашия отбор. Обаче извикам, Влада, трябва да играеш тук, някой да помогне. Кой друг иска да играе с Влади от нас? Какво ще играем? Стай, стай, сега ще обясняваме. Сега ще видиш. Да. Игри! Айде, Владе, с Юли ли идват? Е, сега ще видиш. Това са поговорки. Български... Какво правите?
Какво правите, бе? Само да се... Здрасти, човек. Здрасти, човек. Радвам се ти, бе. Заставайте двамата с Влади първи, за да обясним, да. Е, това е най-готиното в нашата професия. До сега бехме си говорихме отстрани, сега пред камерата... Влада, заставай да играеш! Влада, нямаме време, заставай да играеш. Обясняваме поговорки. Без да говорите български поговорки, има да право само на звуци. Да мучите, да виете, да лаете, каквото си иска. Трябва да обясниш, изтегли си едно лище. Ето, те трябва да го обясняват. Те ще обясняват след малко. Виждаш ли си я поговорка? Трябва на Юли да я обясниш, да те разбере, какво му обясняваш. Е, това трябва да обясни. Аз. 11. Джаба. Всяка джаба си знае Гьова. Добре. Кой от двамата обяснява сега? Ами дай, аз ще обяснявам. Какво тегла тук? Тончо, така. Така. Номер 8. Така. Така. Айде да видим сега. Добре, значи... Къл, море, глаша, мандура. Браво, бе! Я чакай ти обясни една сега. Стой си тук, да. След малко и вие така. Изтегли си едно. Което искаш. Али двойката, чакай сега да не го види. Добре. Тихо. Номер 8. Две. Тя е, че не мога да включа тишината. Не. Тишината. Мълчанието е злато. Мълчанието е злато. Мълчание, тишината. Тишината вали по прозореца. Тук две на едно. Мълчанието е злато. Кой обясня ти? Да, сега Юг. Мълчанието е... Номер 9. Чакай, че две взех май. Добре, което искаш. Аз съм го играл на бригадата в 9-ти клас. Айде да ви видя сега как ще го обясниш. Е, това трябва да обяснат. Бяга, тича, работи, маратон. Така, така. Бързо. Бързаш. Който бърза, не стига на време. Бързата работа, срам за майстора. Да. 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 Не, не, да. Те са. Те са, ама кое избираш? Айде да го види. Е друго мое, знае, но по уговорки сме пълни. Шест ли? Да. Да. Добре, айде. Някакъв стар... Тихо! Бабо! Трай бабо за хубаво! Стой ти! Чакай сега! Трай бабо за хубаво си, добре. Чакай се да ви прекоя. Чакай да ви да. Зали си, бе. Едно. Да. Един, едно, една птичка пролет не прави! Шанс! Браво! Добре, вие си пуснете реклама, сега са ми паднали, трябва да играем. Ще продам последната си за билет до Монреал.